Хил как я барнахме трима. Ники? Трябва да спомниш близър. Значи един е стън, аз в този момент успявам да се преценя и вулкани пускат такова юли. Тя беше по средата. Дясно съм. Аз ще Може да вижда се малко на напред. рога там, разбираш ли? Аз мисля, че съм и настаквал доста. Мейджът На 13 макс? секунди още. Еми, не сте на макс, ама... Чакаме мейджа да излезе извън Invisibility, за да може да влезем в комбат. Аз мога влезе в комбото дори да. И аз мога, обаче Митко Аз там му е идеална. не го виждам. Ето го, Его е хоп. Чист, най. На мейджа, диспалвам го, диспалвам мейджа. По-няма към рога тук. Чипшотнат съм, чипшотнат съм, Спряхме. Сакам. чипшотнат съм. Те нищо не Deep Freeze, полено съм закнал. Махам, Ама съм закнал на другия таргет. махам полето. Готов съм, Ники, готов съм. Правим пром поли, няма да стане сигурно. Втори файл. Стана. Спряхме мейджа. Фирвам. Да, ти спири дори, спири го. Кънтърспелнат съм, Ники, кънтърспелнат съм. Богна. Polly, Shadow Dance. Опитвам се да форсам. Shadow Dance. Polly, NS. Не мога да го форсам. Не, спонсор, добре. Vanish. Polly, О, Денч му е Deep много Freeze много на сме. Deep Freeze. Мисля, че ще си добре. Blind. Да, обаче тринкет на блайнда. Cyclone. Нямаше ли бомб, нали? Не можах би супорт очаквах. Cyclone. Пром поли на рога и тръгвам. Нямам, сайклон съм. Polly, Той е в бер форм. Тип съм. Готов съм. Polly. Тип съм пак. Правя поли, няма да станеш. Ход ми, ход. Хождам съм. Trinketed. Спри го гава. Рога тринкетна. Как не го лапо това? Barkskin. Kick. Пъми полиморфи върху този дори. Пъми полиморфи върху. Cloak of Shadows. Trinketed. Ice Рога няма колки нищо. Мейджа Рога. Ма аз нямам хоч още 10 секунди, това Polly. не е добре. Нищо. Вие по мен. Vanish. Две неща. Чипшот не съм. Polys. Не мога да спам. Ще А, махна не, полето. Махна го. Shadow Dance. Цял Много дан го съм. махна. Cyclone. Polly. Не знам какво става. Ники ще бокваш тук, може би, само да... Да, боквай. Блоквай. Frost Може... Готов съм. Убиваме рога. Мъртъв съм, Вала, чакай. Не знаеш, че убиваме рога. На следващия гол. Кънтърспелнат съм обаче. Фак. Cyclone. Не жал го фейкна. Сайклонът съм. А кой ще убиваме? Рога ли казахте? Рога. Добре, давай Ники, готов си. Водо диспелнат си. Polly. Не е от какво? От Fairy Fire. Диспелнат си пак. Сакнах Ники, тук сме много добре. Давайте. Пулфия. Алта фор. Корифай на рога. Рога се усеща обаче. Бахте много стигна. Има Trinketed. поли, убиви рога. Polly. Само съм. Добре. Влада ми добре. Защото Рога се усети и се скрина супер якото место. Аз ще не го... Там и лосна едно нещо. Cyclone. Barkskin. NS.